всъщност не сме на Хаваите, въпреки че има толкова много екзотични плодове около нас, а сме в Скай бара на Софийска професионална гимназия по туризъм. по туризъм. Добре, и ти ще ни приготвиш някакъв пролетен, плодов, здравословен коктейл. А лятото ти какви коктейли препоръчваш? Алкохолни. Окрасата почваме, добре? Да. Откъде избираме чашите? Това става. Тази става. Ще направим една спирала. Така. Искаш аз да направя? Да. Добре. Ето така, само че внимаваш да не ти Да ти помогна. нощчето. Да. До края на лимона така трябва да продължа. А ще ползваме кората или лимона? Само кората ще ползваме за спиралата. Само кората. Това е много продължително нещо. Съдържа лимон, Фреш от значи портокал. бита сметана, подсладител, Фреш от портокал. кури от портокал. Фреш от портокал. Повечето готвачи използват такава природна киселина, която е от лимони или лаймове, когато режат продукти, които пожълтяват много бързо. За да могат да ги съхранят тези продукти и по-дълго да ги използват, просто ги поръсват точно така с фреш от лимон или фреш от лайм. Ябълката, ако не я нарежеш, до 200 дни запазва своите. Тоест количеството на витамини. Относително също в момента, в който я береш от дървото. Взимаме си една хайбол чаша и сега трябва да го шейкнем. Шейкваме го така. Не го шейкваме така. Така. Не. Падне, я не. Така, по принцип правилният начин е ето така. Нагоре и надолу, с равномерни движения. Чашата към тебе. Това натоварва ли те? По принцип горе-долу. Колко пъти така трябва да го направим? Доста. А само че Трябва да по-бързо. подкачам, примерно. Не трябва да Това подкачаш. няма да го... Трябва малко по-бързо. Малко по-бързо, не толкова Ти флегматично. колко бързо? Я да видя колко бързо го правиш ти. Колко по-бързо е това? Айде, опитай сега. По принцип, докато не се изпоти шейкъра, се прави. Той си изпоти май. А в страни ако е не? Може и встрани. Добре. Сега, Така. какво го отваряме го? Сега да, за да го отвориме. Това няма отваряне. Почукваш го, добре. Просто чук ще бъде. И сега... Ама, давай надолу хубаво. Ледът обаче по принцип не е много полезен за самия организъм. Тъй като... Сменяме температурата. Да, точно. И сега ще сложим сироп ягода. Заради това този коктейл не е толкова полезен. И накрая слагаме газирана вода, Добре. за да долеем коктейла. Тая ще слушам. На другата страна да. Долу-горе си сипваме. Оставаш малко разстояние, един пръст, без лъжицата. Не ти трябва лъжицата. Внимаваш по ръба на чашата. И газирана вода. Знаеш ли разликата газираната и обикновената вода? Не. Стоп. Така. Добре. Достатъчно. Перфектно. Газираното по принцип е по-вредно за мускулите. Не трябваше с ръце, но... Ама не така. Какво е така като сърце? Трябваше да пуснеш по ръба на чашата надолу да се вижда. Но нищо, вече е свърши. Добре. Ето, значи тук е пласта от ягодата, след това е който ние сме направили пласта с двата фреша и накрая газираната вода се отделила отгоре. Да. Може да добавиш трети, четвърти, пети и шести пласт. Когато се препоръчват по-леки, по-свежи коктейли с натурални продукти, например коктейл от краставица маглинос. Коктейл от краставица и маглинос. Или коктейл от моркови, ябълка и джинджифил. Аз ще си пия от този коктейл, пък ти ако искаш си например с краставица, джинджифил и магданос.